Битълз, както и Хари Нилсън и Кейт Мун. Освен бъдещото участие в The Hollywood Vampires, Джони Деп е свирил заедно с Алис Купър и Джо Пери и преди. Актьорът е участвал в концерти на изпълнителите в рамките на техните последни турнета. Блясък в ефира. Нещо пикантно, от което не се пълне. С Лора без калории. По БГ Радио. Най-новата българска музика. Първо по БГ Радио. Здравейте, ние сме Боби и Заки от Авеню. И вие слушате нашата песен Безвремие по БГ Радио. Și dacă vreți de conștiință. Cred că trebuie să ne uităm la deșeurile pe care le generăm cu totul și cu totul altfel. Dacă noi știm că în fiecare an noi generăm undeva la 60 de kilograme,